уважаеми зрители, съжалявам за гласа ми, нали, но така е сега тук аз. Моята функция отчасти ще изпълни професора. Още малко е сложно положението, ама какво да правим. Затова тези хора с един ден по-рано ги поканих, защото цяла седмица трябваше да чакаме до седми, а до тогава сто неща могат да станат. Сега, първо, едно видео да пуснем, за да бъде повод за техните коментари. Има тази възможност, без да се засегне изобщо водоподаването към София, 300 000 литра в секунда да бъдат прекарани. Има разходомери. 300 литра в секунда. Аз какво казах? 300 000. Не сте бе чули? 300 литра в секунда. 300 нас. Чувайте добре. 300 000 литра в секунда да бъдат прекарани. Бойко е свикнал. При него всичко е в милиарди, билиони, в магистрали, нали, в стотици километри. 300 000, какво е? Той даже се запълна с тази цифра му е дребна. Малее му нещо. 300 000 секунда. Толкова може, бе. Толкова. Примитив. Грешка на езика. Поправят го. Той ви кажа. Как се накара на човека? Не слушай внимателно какво ти прикам. 300 казвай. Вчера беше много особено, защото това представляваше сцена от забравена от Османлъка, от нашето османско владичество. Падишаха е в средата, той е на дивана, а министрите са, стоят около него, както се казва, диванча прас. И той им казва, забранявам ви! Забранявам ви! Да се бъркате в работата между властите. Но той им забранява. И как един от тези министри нещо не се противи, как някой със самочувствие да каже, извинявайте, но по какъв начин ще ми забраните моето свободно гражданско мнение? Как един нямаше с кураж, с достоинство? Там има дори един нарочен за по-интелектуален от всички останали, дори и той не се мръдна да каже нещо против. Получава се забраната, изпълнява се забраната. Но той интелекта няма общо стопките. Той си върви отделно. В резервен джоб. Но всъщност видяхме това, което по-голямата част от нас тук в студиото са го живяли. Всяка линия успоредно на партийната линия е права линия. Така се казваше едно време и сега всяка линия, която, значи, ако не си чул правилно, ще го чуеш и ще видиш, че слушаш, човек е казал. Слушаш докато го чуеш както трябва. Докато го чуеш както трябва и ти не си прав. Край. Професор, изчети, моля ти се, от съобщение на прокуратурата. Добре, айде, аз съм с красивият глас, да. В хода на образуването и водено специализираната прокуратура наказателно производство, наблюдаващите прокурори на 22 януари 2020 година са извършили цялостен анализ на доказателствената съвкупност, включително и на приобщени по делото веществени доказателствени средства, събрани чрез използването на специални разузнавателни средства, експлоатирани от ДАНС, спрямо командира на ВВС генерал-майор ЦСТ. При така извършения анализ са констатирани данни и доказателства за висока степен на вероятност за съпричастност към престъпна дейност, предмет на разследване на лице, заемащо висша държавна длъжност, президент на Република България, като установените евентуални престъпни действия не са свързани пряко с изпълнение на службата му. Така. И на следващия ден Гешев. Не сме показвали СРС-та. СРС-тата ги пуснахте да ги чуват всички. Не са СРС-та. Мисля, че така това са това, което е в медиите и беше публикувано като пресъобщение на прокуратурата, е постановление за спиране. Извадки от него по-скоро да бъда прецизен, за които има разрешение от наблюдаващите прокурори. Значи, тук мога да, преди да стигнем до съществения коментар, да обърна внимание на това. Значи, този човек е главен прокурор. И той лъже като дърт представител на малцинствените групи у нас. Не, значи, както той беше казал. Не, не. Е, защо? Не, нямам предвид тебе. Значи, първо, постановлението го качиха на сайта на прокуратурата. В постановлението е свалено СРС-то на хартията, както ги свалят. Тоест, това, което чуват, го има на хартия, качено там. Там пише, в постановлението на сайта на прокуратурата пише, това е СРС. Оттам четем. Да, оттам четем. Освен това, нали, чухме записите. За първи път прокуратурата качва официални записи. Обикновено никой не знае откъде да тия СРС-та. От пакистански сервер обикновено през някой имейл или някой с флашка чака някой във вход. Този път Гешев ги качи, нали? Не ги е качил някой друг.
И на последно място, това го дъвках още по времето на Цветанов, като чете СРС-тата в парламента по горнооряховските лекари. Значи прокуратурата не може да дава разрешение на някой да извърши престъпление. Само секунда. Професори, молите се, Доковска. Не само едно изречение към това относно публикацията на прокуратурата. Предоставената информация се разпространява след разрешение на наблюдаващите прокурори по реда на член 198 от НПК. Така, прочети, моля се, Доковска, след пускането на разговорите, какво казва Доковска? Да, тя е питана как бихте коментирали днешната новина от прокуратурата за телефонните разговори. Съгласно член 145 от наказателния кодекс, който използва информация събрана чрез специални разузнавателни средства, извън нейното предназначение за опазване на националната сигурност или за целите на наказателното производство, се наказва с лишаване от свобода до 3 години и глоба от 500 лева. А когато деянието е извършено от длъжностно лице, което е придобило информацията или е станало известно в кръга на неговата служба, наказанието е от 1 до 5 години лишаване от свобода и глоба от 5000 лева. В този случай съдът може да постанови и лишаване от права. Това е на 28-ми след СРС-тата, на 29-ти Гешев дава назаден. Давай, адвокат. Гешев, както знаем, не е юрист, той е милиционер. Той е личимо, че не е образован, а обучаван. Това веднъж. Второ, той е, да кажем, че е доста обран интелектуално, защото това го дъвкахме преди няколко години с Цветанов. Аналогичен случай. След това промениха закона, но в тази му част той остана същия. Така че това просто не може да бъде. Интересното е, че първия публичен акт на новия главен прокурор е извършване на престъпление. И може би тук е момента да попитаме, нали се каза, че има тук един независим прокурор, който не знаем кой е, де ще разследва главния прокурор. Е, дей го! Дей го! Сега е момента да разследва главния прокурор. Между другото, в една нормална държава само това е основание той да бъде импичен на секундата. Естествено, не е в този парламент. Но това е абсолютно основание. Значи аз не напразно. От момента, в който стана ясно, че Гешев е от кандидатурите, аз и неколцина, за съжаление, твърде малко хора като мен, които сме от бранша и знаем за какво става въпрос, скачахме срещу Гешев. Е, затова скачваме срещу Гешев. Защото първото нещо, което той направи, е да извърши престъпление, не да наруши закона, да извърши престъпление. Какво очаквате от този човек? Следващите му действия за следващите няколко дни, защото той сякато е поел дълбоко въздух и нали, че изпуска пара през свирката дълго време. Виждаме това, което аз твърдя от много, много отдавна и сега при Гешев стана вече ясно. Имаме диктатура на прокуратурата. Не на пролетарията, макар че Гешев беше представен точно като пролетарият. Диктатура на прокуратурата. Добре дошли в моя свят. Смешно ли ви е сега? Ви казах, че е Северна Корея. Смешно ли ви? И, да, сега е Божков. Окей, смешно. Тук натрупаха една дозина олигарси в пандемата, много готино. За олигарсите никой не реве, това е ясно, аз също. Те деца вика някой ги наплю олигарсите. Да, да, ама, нали, като свършат олигарсите, те са колко са 10 човек. Нали, после излизат у вас. Тогава какво правим? Да. Арман. Това, което просто ще продължа, това, което Николай каза, защото освен, че беше извършено престъпление или поне нарушение на закона, най-малкото според Доковска и Хаджигенов, подозирам и според тези, които държат на дипломата си, стана и нещо друго. Една дясна демократична партия заведе подаде жалба, или как се казва това, иск всеми едно. Жалба до спецпрокуратурата, Срещу Гешев във връзка с именно с факта, че нарушават закона чрез разпространението на специални разузнавателни средства и отделни записи в нарушение точно на първо на Конституцията и второ на наказателния кодекс. Казвам го не за друго, а защото и господин Цацаров, предишният главен прокурор, настоящ шеф на КОНПИ, и настоящият шеф, господин Гешев на прокуратурата, в своите пледоари, пред Висшия съдебен съвет и в други публични изказвания, неведнъж казваха, че какво ни има на нашата съдебна система, всеки прокурор има правото да ме разследва. Нали си спомнете, че те обясняваха, нищо няма при нас всичко. Ама те са ваши подчинени. Ама няма проблем да ме разследва. Ето, сега имат възможност да разследват господин Гешев, хората от специализираната прокуратура в България. Имат повод за това. Получили са сигнал. Сигнал, апропо, изтече поне в 15 български медии. Голяма част от тях национални. Хайде да видим сега дали теорията на господин Гешев е вярна. Дали и извънредното заседание през уикенда, което Борисов заради Венецианската комисия свика, за да си измислят такава фигура, каквато Николай спомена, на специален прокурор
и още го няма, макар че е глупава сама по себе си с тая фигура, хайде да видим кои от двете неща са верни. Ако специализираната прокуратура реагира, ще бъде голяма новина. По-голяма от тази с картините на Божков. Професоре? Аз съм впечатлен от едно от обвиненията към Божков. Това е, че твърди се, че той бил предлагал на някой в комисията по хазарта 10 000 лева на ден. Извинете, с такова твърдение, тук цялата тази дружина трябва да бъдем арестувани незабавно. Веднага се намери някой, който да твърди, че му предлагаме 12 500 без ДДС на ден. Нали? Това е сигурно. Това е смешно. Другото, което ме впечатли, тук има и някаква форма на жестокост и свирепост, която е причинена от моя култури. Арестът на съпругата на великият колекционер Божков. Кому беше нужно това? Защо съпругата? Тя не е предлагала никому 10 000 лева на ден. Нали бе, чакай малко, извинявай. Жената на Цветан Василев също ти повдигнаха обвинение. Тя просто не беше тук. Да, тя да извади късмет, включително и дъщерята. Да, да. И съпругата му, и дъщеря му. Това е форма на тормоз. Те сега ще подгонят всички по домова книга. Тоест... Ако че дали има. Да. Ако, да, ако да, сина да, му е тук и сина му ще го арестува. Със сигурност, да. Ако има куче, Армана прав. Ако има куче, кучето ще му вземат. Това тук е вече някаква свирепост. Това са на опричници. Това е Иван Грозни. Само преди няколко дни прочетох едно съобщение. Аз не бях в България, но успях да проверя какво точно е. Но беше много впечатляващо и много подходящо за юрист, че жандармерия и полиция са заградили едно село и селото е било проверявано къща по къща. Намерено е някакъв пистолет, някакви патрони и не забравих какво. Как така се проверява цяло село? Коя прокуратура даде разрешение за всичките тези къщи, семейства, отделни персони да бъдат проверявани? Как се... Сигурно там има много престъпници. Вероятно, те са ужасни престъпници, каквито ще да са. Как се разрешава проверка на цяло село и за граждането му? Аз не мога да си го обясня. Но това е част от тази история. Дайте, Гешев, следващото парченце от вчерашния му брифинг. Господин Гешев, господин Гешев, за кой период е обвинението му? Мисля, че отговорих ви. Не, от кога, на кога? Питам ви, защото преди половин година бяхте с господин Божков на една маса в Министерския съвет. Аз бях на официална среща. Да, това ви питам. Той този период също ли е вършил тези престъпни действия? Разбирам вашия въпрос. Да. Това посока е, говорих на този въпрос. Не, не ми отговорихте. И не съм запознат с подробности по разследване. Тоест не знаете за какъв период назад във времето се разследва господин Божков? Ако искам, мога да науча, нямам интерес. Само да кажа, въпросите задава Силвия Великова. Е, неприятно, неприятно, браво. Да. Не, то беше ясно, само в момента, в който се обърна Гешев и погледна през зрител, беше ясно, че е някой враг. Тоест не е Пик ТВ, не е Блиц, не е Телеграф, не е Недялко Недялков, нали, тия с големите топли езици. Нали, някой друг. И въпросът е неудобен, защото той предния ден каза, аз олигарси не се виждам, аз съм обикновен човек, верно ли? Тук на тая маса само двама, дето я показахте, Гриша Ганчев и Божков. Нали, да припомним, че Гриша Ганчев още е подсъдим, доколкото си спомням. Все още е подсъдим. Към момента на тая среща. Той затова му е неудобно. А сега Божков, нали, в този период извършва престъпление тук от тая глупост, която са написали пред центъра на прокуратурата от 2014 година. Тоест явно не само с обикновени хора се срещаме. Нещо явно, като гледам от сумите от едната и от другата страна, нещо не са си поделили. Защото тия от лявата страна са тия с бухалките, властовите бухалки. Явно са поискали нещо, може би не са се разбрали за цената, знам ли. И сега има ответни действия, малът с бухалките, колко сила имат. И така. Аз съм прости, вие сте прости и се разбираме. Аз пък се срещам с обикновени хора. Каскета си отива. Уви. Повест за истинската... Как се кажеш този филм за Живков? Помните ли го? Човек от народа. Човек от народа, да. И това гледаме в момента. Един си говорил с прости хора, защото той бил прост, а другия си говорил само с обикновени хора. Аз искам... Знам, че очевидно така юридическата специалност не е силата на този човек, но поне да даде някакво друго определение. Какво означава обикновен човек? Да знаем ние от необикновените ли сме, кой е обикновен, с три крака, три глави. Кои са тези хора? Ето отговора. Дайте следващото парче. Прокуратурата и главният прокурор не влизат в лични битки. Работа на главния прокурор и на прокуратурата е да провежда действия за спазване на закона. И такива, действия предприема прокуратурата спрямо всички лица. Без да се влияе от това дали става въпрос за
потенциал в размер на милиарди, като господин, не господина подсъдимец Цветан Василев, и като обвиняемия Божков, и като другите обвиняеми лица, подсъдими, извинявам се, които очертах пред вас, включително ние нямаме никакви притеснения да ангажираме наказателна отговорност, когато са на лице доказателства за всяко едно лице, независимо каква позиция заема в България. Мисля, че видяхте, че има действащ министър, който съда е преценил, че е извършил престъпление и трябва да бъде задържан по стража, което нищо не се, никога не се е случило до този момент, така че... Сега, я да му припомним на господин Гешев един такъв разговор. Последните разговори да го коментират тримата. Здрасти. Абе, в... Това Мишо бира да ми се обади сега пак. Да? В неговата фабрика влезнали мисничари ли са полицаи ли са, събират телефони, правят там някаква акция. Там бях ангажимент и аз не съм първанал. Като съм му обещал, че не го закачам, не го закачам. Разбрам, сега ще звъна на министъра и ще му кажа... Звънила на министър, значи звънила на министъра ти, кажи му какво съм казал и същото и на Мишо му се обади, му го кажи. Добре, разбрам. Айде. Какво правим, адвокате? Нищо не правим, бе. Това са циркове за пред публиката. Пацо тераста, нали? Затова никой не му видя терасата, затова никой не видя, биволито разкриха, не бил декорирал 250 000 лева, нали, стойността на прословата тераса. Чакай бе, те са незаконни очевидно, как ще ги декорира, да не от... Какво може да направи Гешев хипотетично, може ли да арестува Бойко Борисов? Значи в момента, в който го излъчите това, Гешев вече е в банки и задържа Бойко Борисов. Нали, защото Валио Танов няма как, защото вече не е измежду нас. Так му е подсетен. Да. Тоест, ако Гешев е искрен, а ние както знаем, нали, той не е искрен, значи излъчвате го това и той вече е в банки и Бойко виси на траверса в първо, примерно. Нали, да не е в банки, защото там го познават всички. Примерно, да. И сутринта ще го нахранят с круасани с минерална вода. Да, ама не, нали. Тогава, нали помните какво става? Записа май беше фалшив, ма не беше ли фалшив? Пато терасата беше наблюдаваш прокурор тогава. Ма беше ли компрометиран този запис с... Мишо Бирата и господин Данов. Спомням си, че едни хубави хора да пишете. Колко месеца условявахме този запис, има ли му нещо, няма ли му нещо, никой не разбрал. ДАНС ли излезе този запис? Тераста беше наблюдаващ прокурор, той затова имаше, сега е на тераса. Имаше лабораторен анализ от една френска лаборатория, който изведнъж изчезна. Не, биволите го направиха по намело Жапон. Галерия. Галерия. А може и галерия да е било, да? Странни чудеса. А сега изведнъж този запис вече почва дистрибуция от директно от прокуратурата, станаха звукозаписно студио, които разнасят последните дългосвирещи плочи на президента и шефа на военно-въздушните сили. Хората послушват натовски генерали. Между другото, служба военна информация, какво ли мисли по въпроса? Защо послушват натовски генерали, тези хора? Къде по желание на цивилната компи? Абе, нали имаше една комисия за СРС-тата в парламента? Тя работи. Овладяха. Работи ли? Овладяха. Махнаха неудобните Бойко Рашков и там един колега. Ама защо така? Тая комисия към парламента нещо не я чувам. А защо послушват военни? Те май, че нямат цивилни прокурори, не могат да разследват военни. Това е дело застрашаващо националната сигурност. Как така ще това е престъпен акт, който застрашава нашата сигурност по отношение на НАТО. Шефа на военно-въздушните сили в България, като натовски генерал и президента на страната, като върховен главнокомандващ, имат най-висока степен на достъп до натовски тайни. Кой си ти бе бай точка, точка, точка? И кратко. Че ги слушаш, да, и кратко, разбира се, и хъв началото. Кой си ти? И защо това не е скандал в парламента? Кого обсъждаме? Дали някой е назначил някоя жена за пиарка или не е назначил? Не ме интересува после кой за кого се оженил. И няма нужда да си фен на генерал Радев, за да си фен на закона. И в закона пише точно това, което Доковска е казала, моите уважения, което и други юристи казаха, което и правозащитни организации казаха, което и в сигнала на тази партия се казва. Това гласи закона. Сега се брои кои са фенове на закона, а не кои са фенове на Радев. Защото някои десни приятели пак се объркаха. Професоре, моля ти се, интервю на Божков за тая сутрин, за сутрешния блок на BTV.
Ако господин Гешев иска да търси престъпници, нека да се огледа по-високо от комисията по хазарта във връзка с тези такси и този закон. Гледайте по-нагоре от комисията. Кой е над комисията? Министърът? Кой е над министъра? Министър-председателят. Известно е, че Бойко, когато е на вас, а и не само в редки случаи, в които не е на вас последните 10 години, той решава еднолично. Дали ще бръкне в бюджета, дали ще нареди на Народното събрание, дали ще боядисва сградата на тотото, все той решава. Тоест всичко става с негово одобрение или с негово знание. Така че, нали, грях ми на душата, на Бошков е прав. У нас последните 10 години единствен човек решава за всичко. И той се казва Бойко Борисов. И така, но аз нямам някакви очаквания от новия главен прокурор. Аз направо езика не ми се обръща да го нарека този човек главен прокурор, но никакви очаквания няма. Той не е там да брани правото, правосъдието и така нататък. Между другото, аз тук ще закача нещо, което каза Арман. Значи, ние в момента не защитаваме президента. Аз също не съм фен не само на този президент, ми на последните, май на всичките ни президенти. Сега защитаваме Конституцията. Конституцията защитаваме. Най-върховният ни закон, за който някога мен в университета ми преподаваха, че Конституцията е хубав закон, но не се прилага. Това до ден днешен се повтаря в университетите на студентите. Но това е върховният ни закон и ние без него вече сме съвсем Северна Корея. Така че въобще не браним президент. Президентът си носи неговия си кръст, той достатъчно глупости си дроби самичък, да ще го браним ние. Но ние браним Конституцията тук в момент. Защото като махнем и Конституцията, какво остава? Гешев и Бойко? Мерси. Абе, Сашо, аз от спорт, понеже не много не разбирам, то ми и личи. Коя това, защото не си виждал спортния министър, извинявай. Виждал съм го. Познаваме се от много години, ама не е хубаво да се казва това, че ще взема да го уволнят. В коя федерация беше Бойко Борисов едно време? По карате или по какво беше? Той беше треньор по карате. Той беше каратист, федерацията направиха след като влезе във властта. Каратист, да, точно така. Господин Бошков, доколкото съм чел, тъй като аз също, за разлика от главния прокурор, наистина, нали, нямал съм честа да общувам с необикновени хора, той беше шеф на федерацията по шах. Да, Бошков, да. Сега остава, драгите зрители, да се досетят каква е разликата между шаха и каратето и какво се опитва да намекне господин Бошков, посочвайки над комисията. Някой дали се сеща за разликата между шаха и каратето? Дайте аудио, защото, нали, Гешев публикува аудио. Дайте аудио от недосегаемите. Да, колега, вие сме писали на това получи, че не е да според мен. Защото ние, който не дам и колешката седи пред нас това. Аз сме, че правим, че конкретизираме някакъв степен обвинение. И така, само да кажа, това са аудиозаписи как Гешев като прокурор се разбира с обвиняемите по делото. Ние до сега имате целият разговор тук е свален на текстова. Бивал го пусна адвоката и това какво може да доведе до главата на Геш. Значи, това също са престъпления няколко. Второ, това е свинщина. Трето, това е практика. Това е, което казва Гешев, на мен ми разреши, това още по Цветано време го направих, на мен ми разреши наблюдаващи прокурор. Добре, бе, може ли на мен някой прокурор да ми разреши, аз си намеря такъв, да ми разреши да отида да удуша Гешев, примерно? Що пък не? Нали прокурор може да разреши да извърши престъпление? Айде някой да ми разреши на мене. Писмено при това с постановление, сигурно съм, но сега като го излучите това, на опашка ще съберат пред офиса с постановление, иди махни Гешев, моля ти се. Значи това е никаква... Изкушавам се да кажа детска представа, ама толкова инфантилни деца не познавам. Значи това е инфантилна представа за закон и за използването на закон. Тоест, вадим от закона това, което ни трябва, всичко останало, гледай си работа, какви сте вие, тук аз съм главен прокурор. Чакай, бе, ти си наш служител, наш подчинен. В крайна сметка, нали, ти първо не си Господ. Второ, независимо какво мисли Филче по въпроса. Второ, заплатата ти идва от моите данъци. Трето, твоята работа е строго определена работа. И тя не е това. И аз лично би го посъветвал да се държи по-внимателно с репортерите, защото утре, когато го запрът в килията, защото този ден ще дойде, при това съвсем скоро и неочаквано за Гешев, нали, той би искал да даде някое интервю.
Само че тогава Пик, Блиц, Телеграф и тия, дето сега му облизват място под каскета, нали? Те са първите, които ще го нахранят обилно. Не в добрия смисъл на думата. Протестите, Арман, дъхват ли ти някаква надежда за промяна? И обгазяването, разбира се. И това, че имаше надпис Бойко при Нено, както един човек в предкабинета на Бойко спокойно си казваше, матча свърши, Бойко трябва да си ходи. Разбира се, телевизиите това не го показах. Да, телевизиите напоследък много пропускат горките, но поне се стараят да освободят някой друг талантлив журналист или пък режисьор. Визирам нова телевизия, някой да не си помисли, че за всички телевизии говоря. Така че могат да ме съдят, ако искат, за тези скверни слова. И за Валдес Радев, за протестите. Виж, лошата новина за властта не е наличието на генерал Радев като президент. Това не е и новина на всичкото отгоре. Вече няколко години е такъв. Някой много неуморно се дразни на 60% процента рейтинг. Нищо чудно някой да е изключил сделка. Давам ти главния прокурор на теб, ти ми уреждаш пенсия в президентството. И това може да е. Но наистина това не е най-лошата новина за тях. Най-лошата новина за тях е, че хората с критично мислене в България, което носеше радост на властта, са малко и те си протестираха. За правосъдна реформа, маледейте така с реките, нали, събрали се там градските десни, жълтопаветни или всичките там определения, които се дават, дантерените демократи от центъра на София. И те са малко. 20, 30, 50, 200, 500, 1000. Ние се знаеме по лица. Няма страшно. И той не се изстрахуваше, господина Борисов. Преди време са ожени за тях временно, исторически компромис, разведоха се. Както се казва, който е спал в тези чаршафи, действен не е останал. Но стана нещо друго. Започнаха на улицата да излизат хората, които не са с критично мислене. Не са с ценностна система, а тези, които са с стомашно мислене. Тези, които искат още заплата. Другите пък искат вода, защото са мръсни и жадни. Третите пък искат касови апарати, храна. Тези, дето мисълта им за диктатурата минава през стомаха, а не през рациото. И те започнаха да излизат на улицата. И какво ще правим сега? Ако земата се срещна тези с критичното мислене, с тези с стомашното мислене. Радев ли ще му е проблема на Борисов? Повярвайте ми, той ще му е най-малкият проблем. Боже, прави, професоре. Нещата отиват към естествен край, но тук много е нестабилен кантарът. Ако господин Падишахът иска да се спаси, сега е момент. Сега е истинския момент, това правителство да падне, следват нови избори, в които той има шанс малко да се стабилизира или поне да не стигне до обвинение от прокуратурата. Тук обаче носи риск. Падайки правителството, този ужасен Радев ще състави служебно правителство. И не се знае тогава какво точно ще стане. Какво ще се случи в този кратък срок до следващите избори. Липсва черепа, който е хазартен играч, да даде правилния съвет, както и някой лев. Това е положението. Кажи ми, защо загуби изборите за ректор на художествената академия? Защото колегите взеха правилна позиция и се насочиха към всичко това, което е правилно в държавата. Всъщност ние приехме, казано без заобиколки, една посока, дадена ни от управляващата партия. Имаше и много неприятни инциденти за мен, включително по Цветан Цветановски, така, наговаряне на студенти. Срещу мен беше пуснат донос. В тази академия от 1968 година не се е пускал донос. Тоест, може да се досетиш в кои времена живеем. На другия ден след този донос, който донос аз ще искам да бъде разискван в нашата академия, аз се отказах и изхвърлих цялата си програма, която бях писал, за съжаление, и това е жалко. Но в такава атмосфера аз не мога да се участвам. Живея достатъчно добре. Ако е нужно, ще преподавам. Ако не ме желаят, няма да преподавам. Но моят живот няма да се разклати. Станците на ЦК.
Вероятно идва по-отвисоко тази история с доноса, защото наистина съм оплашил доста хора. Разбрах от едно нещастно момиче, работещо в парламента, че се е стигнало до там, до търсене от подкрепа на Комисия по културата, от търсене от подкрепа в Министерство на образованието. Те, за съжаление, там пък тези, които се занимават с тамошната политика, си въобразяват, че академията е под шапката на Министерство на културата. Това е естествена простотия, тя е типична за тях. Но все пак, след избора на нов ректор, ние получихме признание и заместник-председателят на партия ГЕРБ изпрати едно похвално писмо. Така че вече сме заедно с партията ръководителка и ние ще се надяваме на изключителни успехи. Повишаване на заплати, ново строителство, ремонти. Сега започва истинското начало. Само да не падне правителство. Последни думи. Професорът каза, че са взели една специфична поза, която според мен е взета от първата сричка на името на Гешев. Взели са поза Ге, наведени ниско в кръста и гледат надолу в земята. А какво става за тях ли? Тях не ги интересува. Въпросът е да... Това, което каза Ерман преди малко. У нас свободата разбират като нещо за ядене. Ардой каза, свободата е като хляба. Всеки ден се замесва, изпича и изяща. Тоест нещо различно. Но за съжаление това иска да си малко по-необикновен. Тоест да си прочел две книги и половина, поне да не е само Винето първа част до средата. Това е тъжна история. Робски Диков, народ... най-обидно е, когато виждаш подчинение и подлизуркващи се люди в подобна среда. Би трябвало интелектуалеца да се чувства свободен. Би трябвало носителят на култура да бъде гражданин. И когато видиш това нещастно подчинение, това съобразяване с статуквото, това пълзене да оцелеем до следващия, това е много, много нещо, което ме смущава. Аз, честно казано, пообяснявам, не че ме смущава. Когато законите, партиите, институциите, защото тук обсъждахме разни институции, не вършат работа, не въздават справедливост, не гарантират свобода, гражданите имат право да си осигурят сами тези блага. Това може да бъде счетено и за подстрекателство при нужда. Виж, това е казано много отдавна написано и исторически план е погледнато. Когато правителството наруши обществения договор, защото между гражданите и властта, която уж ние сме избрали, има сключен обществен договор. Той е правен документ. Ние имаме не правото, имаме задължението да прекратим този договор и да поставим нещата по правилния начин. Това е. Това беше, уважаеми зрители, съжалявам, извинявам се, че гласа ми е такъв, но... За античната колекция. Моля, за античната колекция. Искаш ли да кажеш за колекцията на Бошков, която е иззета? Да. Става дума за нещо интересно, което разбрах днес от радиото. Започва изземване на колекцията на Бошков. В началото само с картини, които, как са ги определили, много интересно. Картини, които са обитавали жилището. Сега ще трябва да ги хранят тези картини. Но в следващото съобщение се разбра, че е започнало изземване на античната колекция на Бошков. Това е много интересно, тъй като тази колекция беше призната от държавата. Той беше обявен за спасител. Значи имате едни мръсници, които искат, ровят, изравят, искат да ги изнесат в чужбина, но вместо това той ги насочва към себе си и спасява. Такива спасители има немалко в България. Официално легалните колекции, мисля, че са не повече от 4, всичките те са колекции на спасители. Всичко това е спасявано абсолютно, принципно, не заради парите, не заради стойността на предметите. Просто обичат България и със сигурност искат да ги подарят един ден на Националния исторически музей. Господин Бошков стана неотдавна собственик на телефонната палата. Там искаше да направи своя частен музей, който със сигурност щеше да бъде по-богат от националния. Другото е, че аз, за съжаление, се участвах на времето, много накратко и напуснах със скандал от парламента, в създаването на Закона за културно наследство, който закон беше насочен изключително и само във връзка с признаването на тези, за мен, изключително съмнителни колекции. И те получиха своето браво, своето признание. Господин бившият министър Рашидов обяви колекцията публично в Националния исторически музей пред публика, спомена за достоинствата на колекционера, след това
беше подпомогната негова изложба в Москва. Имаше опит изложбата от негови предмети да се покаже в Брюксел, но там в Брюксел не се съгласиха на подобно действие. Те все пак са европейци, не са азиатци. Ако някой ден имам пари, примерно у нези 3 милиона там, непременно ще поръчам на някой талантлив художник, надявам се да му консултираш с таланта на Вермеер, да нарисувам маслени портрети на главните прокурори на България и да ги положим там. Искам наистина всички да ги виждат след години. Окей, okay. Добре. Това беше краят. Как звучи сам?